Кое не е верно? Няма такова нещо. Какво нещо? Трепет няма и прак няма. Ходим си на училище и толкова. Без трепет и без прак. Защото сега не го усещате още. Разбрали? Като пораснете тогава. Ама аз... А сега да мълчиш, защото... Като иска баскетболно табло, служи табло. Какво ти струва? Защото нищо не ми струва, затова е станала такава. Каквото поиска това. Рокля. Грамофон. И касетофони купих. Сега пък баскетболно табло. И няма баскетболно табло. Гледам БГ. Гледай и ти.